Здравейте, приятели! В днешното видео ще се запознаем с логовете, които нашия cPanel ни предоставя. За целта отново ще трябва да влезем в нашия cPanel от сайта на ICN. От меню Моите продукти избираме споделен хостинг, нашия хостинг план и влизаме в контролния панел. Тук виждаме меню Логове. Това е менюто, което ще разгледаме в днешното видео. И така от първото меню можем да видим последните посетители на нашия сайт. Тук виждаме нашия домейн. Ако имаме повече от един домейн, всички ще бъдат визуализирани по същия начин. От лупичката, като кликнем, виждаме последните посетители. Тук виждаме IP адреса на посетителя, времето в което той е посетил нашия сайт и какво се е опитал да заради. Следващото подменю, което виждаме, е месечен трафик. Когато кликнем на него, виждаме трафика, който е генериран последния месец. Виждаме трафика за днес, трафика за последните 7 дни, както и трафика за последните 12 месеца. От следващото меню, сурови логове за достъп, можем да изтеглим логовете за достъп директно върху нашия компютър. И съответно да ги отворим с подходящ за нас едитор. От следващото меню, хронология на грешките, можем да видим грешки, които са генерирани от нашия сайт. В случая имаме грешка, че един от файловете не е открит. И съответно всички тези грешки са записани тук. От тук можем да видим последните 300 грешки, които са генерирани. Тоест, когато се генерират повече от 300 грешки, най-първите от тях започват да се презаписват с най-новите. Следващото меню за логове, което виждаме, е Allstat статистиката. От тук можем да видим статистиката за посещенията на нашия вебсайт, т.е. кои страници от нашия сайт са най-посещаваните, кои генерират най-много трафик, натоварване и съответно кои страници натоварват най-много нашия сайт, също и кои са посетителите на нашия сайт, които най-често го зареждат. Сега ще разгледаме и следващото меню, което е сигурност. Тук виждаме следните подменюта: защита на директории с пароли. От тук можем да защитим определени директории от нашия акаунт с пароли. Следващото меню, което виждаме, е филтриране на IP адреси. От тук можем да филтрираме определен IP адрес, т.е. да блокираме даден IP адрес, който желаем да няма достъп до нашия сайт. В случая ще въведем един примерен IP адрес. Даваме добави и съответно този IP адрес вече няма да има достъп до нашия сайт. Тази функция създава HTTPS файл, в който добавя IP адреса с rule deny. Следващото, което виждаме, е Hotlink защита. Hotlink защитата е една много полезна функция, която предотвратява генерирано натоварване от чужди сайтове. Тоест, ако на нашия сайт се хоства една картинка и съответно тя бъде публикувана в друг вебсайт, то генерираното натоварване ще се отрази върху нашия хостинг акаунт. Следователно, с Hotlink защитата можем да предотвратим това и съответно картинките от нашия сайт няма да бъдат визуализирани в други домейни, освен посочените от нас. Очаквайте нашите следващи видеа, в които ще продължим да разглеждаме cPanel и неговата функционалност и ще се запознаваме с останалите функции от този панел. До скоро!